Здравейте хора, аз съм за геймър и днес ще играем с Димо. Айсбой Никол. Добре, с Айсбой Николов. Сега си ще взимам един скриншот, който ще ми бъде началния. Някъде до мен. Ай, махай се, бе. Ай, ела до мен. Тук съм, Ама бе. без кликнал. Брай. Нагласи са. Моля. Ще ми трябва скриншот. Скрин. Той. Давай, бе. И ще ми бъде за скриншота. И... Махни брат. Аллах Акбар! Махни брат. Не го слушайте, Ще хора. използвам само тази част тук. И да започваме. Давай, бе. Аре, бе! Бима! То пипа върви и не пъвам. Ама аз не съм почел да сечам дървета. Аз ще си тръгна с това просто. Вземаш пералото? Да. Чакай малко. Ти си кеф с мукач. Кенеф. Ти искаш кефа. Вие сте кефа с мукач и смуквате кефа. Садник означава задник, който садва. Садник стръмба. Чекаш. Аз ще тръгна по своите. Чакай, моля те. Искам да тръгнем заедно. Знам, бе. Ай, тръгваме. Още няма да тръгваме, бе. Ами аз си Чакай, правя. ще копам. Чакай, ще копам. И не съм с терария, ай, стига де! Сега се връщам с терария. Просто пишете МКП. Осъм. Терария съм потъркал. Хора, това е терария тешера. Ти на терария ли вече играеш? Не, терария тешера. Ами хора, аз играя терария, а Бой Николов играе терария, да. Сестра ми също играе ми... Еми да, много сме Не различни. играеш терария. Аллах Акбар! И в момента аз Бой Николов няма да качи този клип. Аз не мога да снимам. Затова новия ми клип казва... Кажете ми. Аз качам при него. Ай, Бой, скача! Не питайте ме, този момент да пиша. Там направихте вече интернет, ай. Аллах Акбар! Мам интернета. Снимаш ли още? Снима. Аре, ала, срам! Не съм те закопал. Напротив! Аз съм долу! Леко те закопал. Аз съм долу, бе! Аре, Какво стана? нещо! Аре, бе! Чакай, ще дойда да те спася. Да. Добре, ма не знам как. Почва! Ако не ме изкопаш, почвам да стрепя. Сегичка, къде си, бе? Сегичка, дядо, къде си? Там ли си? Добре. Почвам на трепия, казвам, че Няма да цветваш нищо. писнах един торч. Торч да виждам. Макар някой да ме закопа. А ти дойде на ума да ме закопаш. Не закихна, дойде. Аре, бе. Какво? Аз ще има да скопа. Вземи си камък. Абе, добре да е, добре. Дай си ми го. Ай, качвай се горе. Не ми взимай торча. Аз се качвам горе, за теб не знам. От малко. Аз се отплавам това шибано място. Еми, добре, няма да те карам. Само ще те карам. Ай, гледай го дървата на запушен. Ай, гледай, дори пясък ми се вари отгоре. Да, готино беше. Бай. Правя лодка и се отлитам от това място, но мога да си направя лодка. Чао, човек. Чао.
Аз имам и с теб. Не знам. Чакай, моля те, не! Аре! Добре, да чакам то. Чакам то, бе. Аре, бе, Не кома мога да се пиш? кача. Спри. Ай, качих се, тръгвай. Върнах ти го. А зомбите скоро ще дойдат. Чао, остров! Ами, като се спавним, като мрим, какво ще правим? Остров! Правим! Ами, много сме близо, бе. Към планината. Искаш да се занимава? Да, става. Бамбук. Може бамбука. Бамбука. Аре, кома биш, бе, на малко съм. Бамбука е там. Върна. Добре, И извинявай. тия две краса за мен. Добре, де. Ай, слизай. Абе, не мога да изляза. Аре. Да. Край! Връщам ти го. Ще ти го върна. Какво? Само един път, ами, като слизам небо. Извинявай, Добре, веднъж ще те ударя. имам слюнка. Добра, бе. Ама не сега. Ей, ама без каменната, брат, му удари молята. Ей, това е моят бамбук. Виж носта как изглежда. Майчика с беловещи очички. Вземи бамбука. Дай си ми бамбука. Добре, де. Първо ми дай бамбука. Първо ми дай бамбука. Така, хора, просто аз преди малко убих няколко овце и ще направя легалца. В момента съм в крафтинга и крафтвам малко легалца. Няма за какво да пишете коментари, че кой е станало. Тук нищо няма. Той чейтва. What? Зомби Сайрен! Не, така изглежда зомбитата. Така. Ай, help me! Аз го бих. Чакай да ти върна. Ау! Ама не сбратва! Отивите си сърца. Аре, бързо е, слагай тъпте легло и да лягаме. Да, и той за геймър също читва. Не считвам нищо. Ай, лягай. На сърце съм. Трябва да ям. Трябва да ядеш. Дай си ми бамбука. Дадох ти го целя. Имам 3. Така ли? Да. 9 явно е било още от мен. Но къде му ще взема? Скелетът ми изглежда интересно. Я? Искам да убия скелета. Откъде? Дай ми леглото. Добре, това е моето! Имаш 2 легла. Не. И като казваш, че лъжа, по-добре сам се лъжиш. Ей, комуто не ще бъде. Крафтинг да забрави. Дай го след това. Чакай, има. Али пеш да ходим. Ай да убием този скелета. Добре. Ама убийте си го добре. Знаеш кога аз няма се закачам с секунд. Оф, я го убиве! Няма се закачам с скелета. Защо? Все пак е скелета. Все пак е тъп скелет, нали? Ама ми го Кой забелязаха ма? Бягам. Скелетън. Вай, зомбите се покара. Чакай. Как нячето. На къде се кава? Поехме. От това бряг. Дори бих да я очаквам. Не, направо, учим да те очаквам. Оф, човек, каре! Хелпни! Не идвам да те очаквам. Няма да взема майка ми ти. Няма да взема майка ми ти, но... Йоу!
О, кравичка. Къде? Кравичка пич. Къде си приплувал? Ето ма. На острова ли си? Да, на острова съм. На нашия? Не. Но много странно би трябвало да се спомня там, където легнахме. Ами да, дето си чупихме леглата. Омага. То трябваше да ги чупим. Оф, чао. Чао. Еми, това беше клипа, хора. Очаквайте втора част. Еми, хора, това беше клипа. Надявам се да ви е харесал. Чакай, И